Еха, само 9% ми отне да дойда до Княжево. И е тук нататък се почва изкачването. Улица Поточа, тук минава влака. Да видим, има ли нещо. Откъде да си излезе? Тръгнах към Дупевица. По любимата ми дисциплина, каране на посоки. И от другата страна е ясно какво има. Да, идеално, точката за мен. Ще си опасно. Бързо, докато не е дошъл влак. Ало, че задно. Тук е добре. Оф, ето е правилната пътека. Е, пътеката. Е, тук е приятел. Като е там, не знам дали се вижда. 80% батерия, 10 км съм минал. Еха, тук е само за каране на дрон, без да чува. Само че много духа, по-добре не митам. Аз как се движа с вятъра, не ми духа. Значи е с 10 км в час. Еха. Хубава панорама. Много приятно. Маскировчица има натам. Турбо малко. Не ставай с турбо. Хоп. Гръмнаха ми краката, ама нямаше как да сменя. Някой ти е добавица. Е, от тук почва официалната пътека. Ей! Е, напърсках се. Това е, това тук ми се трудно, че има толкова много кал. Тук почва. Връх добавица. И само отдолу. Това си е изкачване. Така догоре си е. Зор. Опак. О, и жабовки ви поляни. Един час. Сега колко е? 11.31. Е, тук е страхотно. Интересно. Охо. Еха. Па, после ще има някакво зверско изкачване. Няма такова безплатно спускане. Се групираме за изкачване. Ако е хитра тази пътека и се вие така, може и да няма много тегове. Такова е супер. Само че не мога да си позволя да изкачам турбо. О, кеф, тук е страхотно. Вече само си върви. Аз мога да си се катера и да си почивам. Добре, на време трябва да му давам грип, както сега. Много стръмна. Общо взето е добра работата. Даже мога си почивам върху него. Доста призрачно. Долу е гора. Той е само военни. Къде е върха? Какво са това танкове? От тук ли ще излизат? Не, някакви ракети са сигурно. От върха да ги пускат. Високо и равно. По-хубаво това е леко наклонено и високо. Опа! Се точно за ето го върха. Е, това дали мога да го изкатера? Не. Никога. Връх Дупевица, кеф. Това ми беше една от задачите. Искам да се кача и на червената шапчица, да отида там да се пусна по желява. И какво беше още? А, и връх Полувраг. Това пролетта, докато още не е горещо, ще е супер. Вали малко гадно е. Се чува дали да не мина. Ей така.
през Люлин. С 42 батерия и вместо за 1 час съм стигнал за половин. И като спирах, нали, това не беше някакво... Предполагам, че мога да стигне за 20 няколко минути. Тук е по-добре. Еее, тук е супер. Е, супер, спускане на спирачки, тестове на Saint. Той за някакви ужасни джипки, доста стръмничко. Много интересно, да? Тези изкачване е много готино. Тук си е доста стръмничко. Много готино. Отива в кофти посока. Нещо се връщаме обратно. О-о-о. И тук какво правим? Нищо. И другите го проверяли. Какво се връщанка? Честито, направо в гората, без пътека, супер, почна да вали, а бе гадна работа. След ги от цивилизация. Още е точно на края е мармалада. Няма спасени. Само е тук. Царството на кълта. Много як път, е такива много обичам, с тревичка, вижда се, че си се минава често от него. Само си хубаво. Ето го хубавия път, на какво стана. На гняз.